Това е класически тест за интелигентност на Харвард. Целта на играта е да използвате тези 4 блока, за да създадете формата, показана на картинката. Сега нека опитаме ниво 1.0.0, трябва само да напишете буквата T на картинката. Вижте колко е трудно. Първите няколко комбинации бяха правилни, но последната беше грешна. Нека опитаме отново. Всеки пъзъл изисква много мислене. Може да тренира концентрацията и търпението на детето. Последният беше грешен. Това тества пространственото въображение и способността за логическо мислене. Умните деца ще наблюдават внимателно и ще мислят от различни гледни точки. Въпреки че има само 4 блока, можете да създадете повече от 100 форми. Децата играят с часове и в крайна сметка всички искат да играят на телефоните си. Сега нека опитаме ниво 9.1. Моята идея е да сложа големия блок отляво, след това да сложа двата малки блока в средата и последния в кутията. Странно, един блок липсва. Как можем да запълним тази празнина? И това не работи. Тази играчка може да тренира геометричната логика на детето. Въпреки че има само 4 малки блока, могат да се създадат над 100 сложни форми. Тя помага на децата интуитивно да разберат симетрията, транслацията, отражението и въртенето. Тази игра пъзъл няма фиксиран начин на мислене. Можете да сглобите както пожелаете. Важното е да нарушите правилата, да се осмелите да мислите и да действате. Вижте, ето как изглежда, когато е готова. Помислихте ли за този ъгъл? Това е старомодна играчка пъзъл. Използвайте тези 4 блока, за да изградите формата. Сега нека опитаме форма 91. Идеята ми е да поставя големия блок отляво, след това двата малки блока в средата и последния в кутията. Изненадващо, един блок липсва. Как можем да запълним тази празнина? Това също няма да проработи. Тази играчка може да тренира геометричното логическо мислене на децата. Въпреки че има само 4 малки блока, тя може да изгради над 100 сложни форми. Тя помага на децата интуитивно да разберат симетрията, транслацията, отражението и въртенето. Този пъзъл няма фиксиран начин за сглобяване. Можете да го сглобите както пожелаете. Важното е да нарушите правилата, да се осмелите да мислите и да действате. Вижте, това е готовата форма. Помислихте ли за този ъгъл?